Вече е извършен ремонт на покривната конструкция, от която са отстранени течове. В момента се освежава вътрешно помещение в сградата. Поставят се външна топлоизолация и нова фасадна облицовка. Реновира се покрива, покривните конструкции и проблемите, които създаваха там по чупените хиремиди и улиците. Направи се първия етап от облицовката на сградата с изолация, която ще позволи до голяма степен да правим икономия от разход на отопление. От разходи за отопление текат частични ремонти и в едно от помещенията, две по-точно помещенията над сградата, което беше един склад за реквизитни елементи. Сега от това помещение искаме да направим една хубава зала, в която да си инсталираме озвучителна уредба, така че вокал и оркестра да могат да репетират с озвучаване, така както го изискват съвременните тенденции и близо до концертните изяви. Предвидено е строителните дейности да продължат и на пролет с втория етап от ремонта на сградата на ансамбъл Мизия. Останалата част от сградата, северната част и източната, предстои подмяна на дограмата и до облицоването на цялата сграда. Така че да приведем сградата в едно добро място за работа, едно добро място за творческия процес. Ремонта на сградата на ансамбъл Мизия е предвиден в капиталовата програма на община Търговище за тази година.